Здравей, моряк от България! Ако търсиш нов договор в морето, това е шансът ти. Кандина Груп набира готвачи и кетеринг персонал за работа на Ропакс кораб под италиански флаг. Ембаркиране веднага ASAP. Позиции и заплати. Готвач 2500 евро, кетеринг 2200 евро. Договор 3 месеца на борда, 2 месеца у дома. В края на контракта ще получиш окончателно плащане, settlement. По време на престоя у дома няма заплата, но компанията плаща пенсионни осигуровки. Всичко напълно законно и прозрачно. Ако вече имаш италиански данъчен номер, Fiscal Code, ти си повече от добре дошъл. Кандина Груп предлага без посреднически такси, бърза онлайн регистрация. Работа с водещи корабособственици по света. Регистрирай се сега на candina.crewinspector.com Public Main Candina Group, твоят сигурен партньор в морето. Ще се видим на борда.